Здравейте, здравейте, аз съм Джъмбо от Фотокафе и продължавайки от страниците, където бяхме до сега, се пренасяме на живо в студиото. Не на живо, на запис, разбира се. И продължаваме да си говорим за куфарите за хранение и пренасяне на техника Темба. Ето аз имам два от представителите. Един е класически куфар на колелца за пренос и съхранение на фототехника. Другия си е куфар с дръжка и с през рамка, която може да закачите тук и да си го носите дали на рамо или пък ето тук с тези рамъци, като се обърне и да се закачи на дръжката на друг куфар. Било на този, било на пътническият куфар. Казах ви защо предпочитам аз да работя с този тип куфар. Ще погледнем какво има в него, ще погледнем какво има и в този куфар. Всъщност да не губиме време и да видим какво има. Малко да обърнем. Тук си имаме система за откопчаване, за всеки случай. Ципове. Ето, аз съм сложил някакви примерни неща, които могат да седат в този куфар. Имаме DSLR с вграден батериен пакет. Не случайно съм го направил с вграден батериен пакет, защото този куфар е по-висок, сравнено с ето този куфар тук. Бидейки по-висок, съответно събира и по-висока техника, например DSLR с вграден батериен пакет или пък съвременни безогледалки от професионален клас, дали с вграден, дали с който се поставя допълнително. Ето тук съм сложил един Canon, пак DSLR, който си е с вграденият батериен пакет, 70-200 обектив, 24-70, светкавица, още някакви малки обективи и виждате колко места остават да се подреди техника вътре. Може би ще обърнете внимание, аз да го махна за мъничко това нещо тук. И ето тук, отлепил съм някои от нещата. Виждате ли, ето тези сгъвки, които са на основните носещи ребра, нека да ги наречем. Те са направени с цел, ако искаме да си носиме техниката с обектив, т.е. камерата с закачен обектив. 70-200 да речем, или 24-70, ако най-често ще я ползва. Макар че, както казах, концепцията на тази техника е да се пренася, ама затова на страницата на Фотокафе. Та идеята на тези сгъвки е просто като се отлепат и да може да разкрачите ето по този начин. Ето по този начин. И камерата, само че трябваше малко повече да я раздвижа. Ето камера с обектив да може да влезе вътре. Трябва да се пренареди от тук малко да го бутна, да не губа време в момента, но камера с обектив да може да се постави в това положение. Така че това е идеята на ето тези сгъвки, които виждате тук. Ако не искате, просто да съхранявате и да пренасяте техниката. За момент да го махнем куфара и да видим ето тук какво има. Това е куфара, който използваме ние в Фотокафе. Говорихме вече на страниците и ще говорим на страниците, защо сме го избрали. Има разлика, той няма колелца, просто е куфар, по-малък е, по-нисък е, както се вижда, сравнено с куфар, но едно от нещата да е по-нисък е поради проста причина, че нямаме механизъм изваждаш, както и колелца. Съответно самия куфар е и по-лекичък. Много по-лесно може да се позиционира в багажното отделение горе на автобус. Докато другия куфар така малко трудно би влязъл в автобус, даже бих казал, че е невъзможно. Той е предвиден евентуално за багажното отделение на самолет. С това куфарче спокойно може да си го сложим над главите в автобус, във влак и техниката да е винаги пред очите ни, докато другия куфар ще трябва да мислиме как да седи, дали е да е някъде между краката ни или да го оставим в багажното. Другото нещо, което е, може би виждате, ето тази опаковка тук, която е направена с цел да пази ципа при лоши метеорологични условия, дъжд, сняг и така нататък, така че тук имаме малко по-висока защита. Пак с ципове, отваря се цялото това нещо и ето куфарът на
фотокафе. Я да го завъртим така, че да се вижда, да има светлина. Това е нашият куфър с нашата техника. Съответно, тук имаме 3 фотоапарата. Ето фотоапаратът на шефа. Това е един готин Olympus Pen F. С нейните обективи, с още ни обективчета, нейни обективи. Ето, примерно, оранжевия звяр, Nikon ZF, който е с без обектив, докато ето тук този Olympus, както се вижда, е с поставен обектив. Та оранжевия звяр, който е в разглобено състояние и съответно обективи за него. Обективи, зарядни устройства и другия обектив грешка. Фотоапарат на фотокафе, това е Fuji X Pro 3, пак с закачен обектив. Единственото, което ми липсва в този куфър е един допълнителен джоб, примерно отвънка, в който да мога да си поставя и да си пренасям лаптопа с всичките му аксесуари. Щеше да ми е много полезно, защото окончателно щях да разполагам само с една чанта, да използвам само една чанта, за да пренасям багажа. Друго нещо, което не ми харесва, което не виждам смисъл, разбира се, има дръжка тук, има дръжка и ето тук. Тоест има две дръжки, които може да се носи, включая и оригиналната дръжка, с която е направена чанта. Абсолютно няма смисъл от две дръжки, би трябвало тази дръжка да я няма, за да мога куфъра спокойно да го нося в това положение да се седи. За съжаление обаче не седи, трябва да седи само в такова хоризонтално положение. Готино, както казах, нещо, което да може да хванеме и да го закачиме на дръжката на друг куфър. Има си в комплект си идва дръжка, с която се носи на рамо и общо взето не тежи кой знае колко с цялата техника вътре. Да, този куфър е направен за пренос на по-малка и по-компактна техника, предимно безогледални фотокамери. Не, че не може да влязат DSLR-и, дори от висок клас, но без вграден батериен пакет. Тук, доколкото си спомням, да погледнем пак за всеки случай, мисля, че няма тази опция, за която говорих преди малко, при която... Ето тук отваряме. Всъщност има грешка. Ето тук тази опция, ето с тези кривки тук, прекъсвания на две от основните ребра, с цел да може да изкривите насам и натам, ако искате да сложите фототехника, фотоапарат с закачен обектив. В случая аз не го използвам, си носим техниката така. Повече на страницата на Фотокафе, очаквам ви там.